Здравейте хора, аз съм Ани Gameplay 17 и днес ще покажа най-главните неща в играта Live for Speed. Нека започнем с менютата. Първото меню е обучение. Тук вие минавате вашите нива. Второто е игра в мрежа, откъдето вие може да играете мултиплеер, ако сте с истинската игра. Третото е един играч, където може да настроите колата, шофьорът и всичко. Другото е бързи обиколки, повторения и опции. Нека започнем с опциите. Можете да управлявате с мишката, с волан или джойстик. Аз в момента ще ви управлявам с клавиатура, но когато опитвам да правя дрифтове, го правя с мишката и изобщо не твърдя, че ми се получава добре. Нека започнем с мястото, където ви пуска. Това е питът. Така, и вие вече тук си имате своя кола, с която излизате. Това е дрифтърската кола. Поне аз така я наричам. Тя е една от трите коли, които имате кракнато от фри версията. И да, знам, готина количка си, мен повече ме кефи от другите две, от които едната от другите е формула. Та в това видео ще ви кажа главните неща в играта. Първото е, че не трябва да дигате повече 80 в пита и ще направим една обиколка тук на мапът, да ви кажа в по-опасните места. Значи тук може да си набирате, но след като видите ето тук десният знак 150 метра, 100 метра и така, вече трябва да започнете да намаляте плавно и да сваляте предавки надолу. Най-добре той завой се взима на втора, като накрая при последните две конощите започнете да завивате повече, за да не ви свърли завоят. Тук ускорявате, вдигате предавката, но не давате газ, докато не дадете от завоя. Виждате, тук има маркировки откъде трябва да минавате. Дори има и линия по принцип, която не помня с кой бутон се включваше и показва точно къде да набирате и къде да намаляте. Тук това е славно като с името си дългата или правата, значи лонг. Тук вие просто може да изпомпате колата колкото си искате, защото имате, виждате, адски много място. И виждаме колко вдигнах. Гоня 180. Така. Тук вече със сигурност трябва да почнете да намалете. Дадах няколко предавки надолу. И това е един от много опасните завои, които много от играчите подценяват. Не зная как ме чувате. Така. Затова ще спра тук за секунда и ще оправя звукът. Надявам се в момента да се чувам по-добре. И съм сигурен, че се чувам по-добре вече. Така. Продължаваме натам. Това е един много лесен завой, който ще може да вземете със сигурност, ако карате с нормална скорост. И да, значи ако примерно минате там, където е показано и карате с съобразена скорост, при условие, че не дадете газ във влизане в завоя, това няма изобщо да ви навреди. Сега тук има два варианта. Запомнете, или да се, от тук ако продължите наляво, или се върнете в пита, или ще продължите напред. Ние сега ще продължим напред, а след това ще започнем ето от тук. От това място, на което в момента спрях. Вариантът, ако продължа напред, е само един. Карам където има път, т.е. само напред, както виждате за сега. Просто трябва да карам. Така. Карам си. Тук също е доста добра отсечка. Така. Тук отново започваме да намаляме, като виждаме тези табелки. И какво става тук? Тук вече трябва да продължиме. Накъде? Надясно. Където преди малко минахме, само че от другата страна. Ако си спомняте, ние минахме ето оттам отзад и продължихме натам. Сега ще ви покажа вторият вариант на пътя. Вторият вариант е да продължите ето от тук, в жълтата маркировка, която ще ви отведе, където пише тук, в питовете. Така. И ако продължите, разбира се, с условието да не превишавате това, което пише вдясно, а именно speed limit в пита до 80 км. До това да се... добре, ще превключа на втора. Но няма да подам много газ. И така, тук ви отново се превръщате в пита и след като спрете в жълтата маркировка, тотално не биете спирачки, вие имате пит стоп, който е завършен.
Сега ние тук спираме. И да, това е предимното, което исках да ви покажа за ЛФС, за бегинери, т.е. просто исках да ви покажа мапа, как изглежда мапа и къде най-много трябва да се внимава. Има 2-3 главни завоя, които са доста смотанки. И да, благодаря ви за гледането. Надявам се видеото да ви е било полезно като туториал и като каквото вие го наричате там. Надявам се, наистина съм ви бил полезен и това, което съм ви казал, да ви е от помощ в играта, в сървър или на сингъл. И така, това беше от мен за този клип. Очаквайте следващото видео на ОФС и така.